Maison Estreo. Добър вечер на всички фенове на модата. Искам да благодаря изключително много на Code Fashion и лично на Мария Бонева, че осигурява сцена за изява на всички творци, защото, както сами видяхте, присъствате цяла вечер на този уникален спектакъл. Това е едно изкуство и всеки творец има нужда от сцена, за да покаже своето изкуство. В категорията за официална мода имам удоволствието да кажа честито на Ирен Велковски. Тази година е много силна за Maison Estreo. Очаквахте ли, че ще съберете гласовете и в тази категория на Code Fashion Awards? Честно казано, бях много изненадана. Затова, защото някак си наистина не предполагахме, че всичко, което правя, всичко, което творя, ще бъде харесано и на българската сцена. Затова, защото в годините ми е направило впечатление, че моделите, които вадиме за Европа и за Щатите, определено не са много добре приети в България. Но изключително се радвам на подкрепата, която получихме на това гласуване, и съм много приятно изненадана, затова, защото явно модата в България започва вече явно да крачи с модата в Западна Европа, което говори много добре и за вас като медия, модна медия, и за нас като творци. Аз също се надявам, че открехваме завесата и за висшата мода в България, която ще намери своето място. Какво ново да очакваме от Maison Estreo? След новия ви дом, новия шоурум, страхотните награди, които взехте през годината, какво ново за 2023-та? Както и вие сама загатнахте, ние също изпратихме една препратка от ревюто, наистина към висшата мода. В момента сме се насочили, изработваме колекция изцяло, наистина казвам изцяло от кутюр, т.е. какво имам предвид? Всичко е ръчно шито, няма да коментирам материите, но това, което искам да споделя, е, че момичетата в нашите ателиета бродират стотици хиляди кристали върху всяка една от тези рокли, с цел наистина да бъдат рокли уникат и дамата, която стане техен притежател, да може да стъпи на всеки един килим по света с нашите рокли. Нямаме търпение да ги видим и ви пожелаваме скоро едно самостоятелно ревю. Благодаря, надявам се скоро да се случи и вие да го отразите подобаващо. Най-голямо удоволствие и успех от екипа на Code Fashion. Благодаря, успех!